Здравейте на всички! В този урок ще ви покажа какво трябва да направите, за да получите разрешение за пътуване до Обединеното кралство, или, както някои го наричат, виза ЕТА. Преди да преминем към самия урок, искам да спомена, че тези стъпки работят независимо от държавата или устройството. Тоест, ако сте от Коста Рика и искате да направите тези стъпки от телефона си, процесът е абсолютно същият, както ако сте от Англия или Андора и ги правите от компютър. Така че, независимо дали сте на компютър, таблет или телефон, или дали сте от Андора, Хонг Конг или Коста Рика, тези стъпки работят по абсолютно същия начин. Първата и най-лесна стъпка е да отворите веб браузър като Google Chrome, Mozilla Firefox или Safari. За този урок ще използваме Mozilla Firefox, а следващата стъпка е да влезете в домейна, който виждате в момента на екрана, а именно e.tag.com. Ние вече сме го написали тук. Ще натиснем Enter и вече сме влезли в платформата etagb.com. В тази платформа ще видите секцията My Passport. Тук ще изберете държавата, съответстваща на вашия паспорт или националност. Да кажем, че нашият паспорт е от Канада и ще започнем. Натиснете Get Started. Тук има доста важна информация, която ще ви обясня накратко. За да завършите заявлението, ви е необходима снимка за паспорт, точно както тази тук, на която няма размазване, няма отражения и няма сенки. Освен тази снимка за паспорт, ще ви трябва и селфи с вас, като стоите пред стена с един цвят. Няма значение дали е бяла или синя, стига да е един цвят и да е светъл, селфито е подходящо. Добре, нека да започнем заявлението. На страница номер 2 са необходими лични данни и данни за контакт, където имаме имейл адрес, телефонен номер, който е по избор, но ви препоръчвам да го въведете, официалното име, точно както е изписано в личната карта, националност, дата на раждане, номер на паспорта ви и дата на изтичане на паспорта ви. След като ги попълните, ще натиснете Продължи. Тук трябва да въведете адреса, на който живеете. Не е задължително да е адресът от личната карта или паспорта, дори ако адресът фигурира в паспорта ви, а адресът, на който може да бъдете намерени при нужда. Ние въведохме произволен адрес и ще натиснем Продължи. За предпоследната стъпка имаме няколко формални въпроса, на които е много лесно да се отговори. Имате ли други националности? В повечето случаи отговорът е не. Ако е да, ще трябва да посочите каква друга националност имате, но да кажем, че е не. Имате ли работа? Ако имате работа, трябва да посочите каква е тя. Ние казахме, че сме водопроводчици, но ако нямате работа, просто отбележете, че нямате работа. Това не влияе на процента на одобрение за тази виза. След това, тези два въпроса могат да повлияят на одобрението или отказа на вашата виза. Това са въпроси, на които в повечето случаи отговорът е не. А именно, били ли сте някога осъждани по наказателен ред? Не. Ако сте били, натиснете да, но има вероятност да не бъдете приети. В случай, че отговорът е не, със сигурност ще бъдете приети. А тук, ако някога сте били замесени в военни престъпления, тероризъм, екстремизъм, шпионаж или саботаж, същото важи. Отговорът е не. Шансовете да са много по-малки. Но ако е да, пак имате шанс да бъдете одобрени, но в повечето случаи няма да бъдете одобрени за ЕТА. След това натискаме Продължи. А тук ще трябва да качите документите, за които ви казах в началото на този формуляр, а именно снимката на вашия паспорт и селфито до стената. След като качите двете снимки и тези квадратчета станат зелени, ще натиснете Продължи към плащане. За последната стъпка от този урок трябва да платите таксата за ЕТА разрешението, а в рамките на максимум 48 часа ще получите отговора по имейл. В много случаи отговора идва бързо, но ако не дойде веднага, не се притеснявайте, защото това зависи от това колко голямо е търсенето в съответния ден. Поздравявам ви и ако този урок ви е бил полезен, моля ви много да натиснете бутона за харесване.